И здравейте хора, аз съм Босайде в Hunger Games, Еванта в Hunger Games. И такова гадно място на спавна, че нямам думи. Нещо днеска не ми цепи толкова. О, боже, ботчето и ботчето. Не взима често каска, меч, така. Защо така ми цепна, бе? Никой не си ги взимате, Това ми харесва. Охо, да? Сега аз ще от тука. Така. Dead Place левна. Не знам за какво левкат. Тук имам голденки малко. Да взем TNT, ако ни потрябва. Бягайте от спална. Знаем. Тъда са тама. Да отидем за един дъжмеч. Ето там. Паспорт номер, аз съм камикадзе. Така. Вървим към дашмеч. Ох, мале, как се почна! Този клип сигурно ще бъде направен от две части. TNT-то тука. Джъмп бутушки на мен. Какво става тука, бе? Ох, мале, тея как? Фу. Те умират. Те не ми трябват. Не! Карай! Не ми трябва. И аз така обикновено се бия всеки евент. Ето го играчите, които още са живи, защото умират един по един. Компаса ми. Стивън или проклятие Стивън умра. И то Shadow. Така. Да, не ги прегуби. Колкото TNT имаме, ще слагаме да се качим
най-отгоре на купола. И това беше. Хубаво, че имам джамбутушки. Оригинал с бивър. Какво стана сега? Анди. Добре. Бивъра кил на Андито. Се качваме. Тези, които не са от Team Diamond, са оцелелите 20 Спидер 02. Без Ривер е Уна. Елхидо БГ. Аз, Босайде. Даргобит БГ. Петър 5018. Той ме е от тях, макар че е мод. И да. Значи само 20 Спидер. Тия играч без Ривър е Уна и Елхидо БГ и аз. И дойдохме. Ще падна! Добре, мога да труша. Обикаляме и гледаме по такова. Какво стана? Пак гръмна от TNT. Елхидо БГ е до мене. О май гаш. Видяхме Елхидо. Само да кажа, че Петър 5017 обратни прасета. Така. Този клип ще бъде на две части. Буквално има обратни прасета. Омага, Елхидо, аз нищо не видя. Какво? Къде? Хубаво, че си взех тези джамбутушки. Ят. Какво се да правим тук? 3 кожа! О мага, Елхидо! Ти просто... Сега ще направи къща, вижте го. С къщичка. Той ще го щупи. Триста да не вземе да дойде, че става лошо. Фак! Гага!